И здравейте хора, аз съм Фриската БГ и днес, от много време е нямало клип на Creativerse, понеже нямах нужните материали, с които да ида и да събера ломайт. И сега ще ходим на лов за ломайт. Намира се доста надолу в земята. Ето надолу за земята има такива блокове, които всъщност не знам, някаква радиация ли ви слагат или какво. И с нея умирате и сега ще тествам дали ако изпия. Да, махаме са 10 минути, добре, това е доста и е супер. Сега бавно да слезе надолу. Добре. Тая лава много ми хаби майнинг села. Добре. Тук сме. Къде беше мястото, на което трябваше да отида? Какви са тези тунели, не знам, обаче има опасност от това да изгоря. Не, просто трябва по-надолу да се иди, защото тук не е мястото. Между другото, забравих нещо много важно. Торчове. Нямам ли някъде? Добре. От тук. Обаче това са прекалено малко и нищо няма да ми послужат. Няма. А дали в Честроума има нещо? Не. Да. И тези ще взема. Така или иначе Честроум е открит. Всякъде беше дупката. Сега не трябва да падам. Хайде де. Добре. Да. Ей, това е точната дупка. Добре. Не ни вреди. Тук какво има? Diamonds. Добре. Този potion е много добър. Помага ми да не умра. Сега спокойно мога да потърся ломайт.
който този... ако се чуете защо моят приятел не е в клипа, звъня му, няма го и... да. Понеже так му събрах нужните материали и сега реших да снимам. Защото доста време нямаше клип. Мисля, че няма да е никак лесно да се намери All защото това е една много ценна руда. Доколкото съм разбрала, Corrupted, това е дърво, да, корени някакви. Доколкото знам, чувал съм и съм гледал, когато търсите All в пещерите е много опасно. Виждате, обаче е доста красиво, докато търсите. Аре бе, това защо не иска да мъри? Чупи са меч. Добре, че имам втори. Видяхте ли колко съм се подготвил? Вижте, ако това беше обикновено прасе, щях да го убия с два чисти... Corrupted Miro! С два чисти удари щях да ги убия тези. Това е много лоши работи. Поне дават ли... Вау! Corruption Dust, който много ми трябва. Добре. Не. Умирай. Още. Това е... Добре, аз няма да се оттръва. Тук съм само и само за All и най-вероятно ще ми трябва Corruption Dust. Още Corruption Dust. Сега мога да продължа с търсенето на All Water. Не, тя ми вреди. Взима хелт. Добре. Не бива да влезам в тая вода. Не бива. Corrupted Stone. Не трябва да харбя торчовете. Това All ли е? All екстрактори! Няма повече! Добре, 10 минути всъщност не е чак толкова много. Но се притеснявам, че две All няма да са ми достатъчни изроди. Healing Potion. Къде съм? Не виждам. Слаб съм. Окей. Това не е ли същото?
Добре. Уй. Тук има диаманти. Не мисля, че се заслужава да вземем. И без това те не са много трудни за намиране. И трябва да си пазя екстракторите за още момент. Това ще ме унищожи. Какво? Не. Но. Не бива така. Но. Но, не бива така, не трябва така да става. Не. Опа, къде паднах, умирам, чао. Какво това място, не знам. Надолу. Бързо. Къс. Това ли е правилното място? Това е... сега нямаме го ефекта. Какво има, бе? Айде, диаманти. Окей. Ако... О, но. Къде пък? Умри! Чотора! Умирам! Ще мръш! Това няма стане така. Аз ще изкопа целия свят, докато отново стигна долу. Не искам да падам. И този ще го струша направо. Я се бегай. Ще го струша. И сега ще емре. Той ще емре. Може си на отворим! Да видим! Сега, като се заклещиш... да мреш. И нещо идва. Творковци. Добре, има доста лоши също. Миро! Не падай в една дупка пак. Но! Спъса за тула! Махай се, Blizzard, Chizard, Gizzard, Corrupted, Morupted, Gizzard, Trizard. Умири. Не. Corrupted, Blizzard, Chizard, Fizzard. Няма... Да, аз съм...
това, да, съм направо удивителен, нали? Удивителен съм. Надолу, окей. Те са много, много силни. Искам да се взимам ломайта и да се махам. Взимам си ломайта и изчезвам. Не ми пък. Вземам си ломайта и се умитам. Ах ти кокошко. Така. Сега ще виж ко ще направя. Сигурно пак като преди. Ето та, кокошка. Убий кокошката. Не идвай. Добре. Ох, пак ли ти? Не. Защо слепях? Ама се разберем така. Виж са аз. Какво е това, бе? Умирам. Какво е това прасе, бе? Какво става тука? Още едно миро. Какво? Не виждам нищо. Не знам какво става. Какво е това извънземно, бе? Какво е това, бе? Айде, умирай, бе! Какво си ти, бе? Какво? Това, ако бях с дървен меч, нямаше да те убия вътре. Какво си ти? Това не е... Кога ще решиш да си отидеш? Тук е пълно с такива. Ми е се тая! Не ми е се тая! Хап. Не. Абе защо? С тебе ли първо да се оправя? Не. Свършиха полшените. Умирган. Само да го убие. Къде си? Защо се телепортираш? Сука, много напечено. Няма да ме оставят да си взема ломайта. Дали вас възимам? Още един ли, бе? Айде. Добре, всички мога да си ги чакайла направя и тук. Но проблема е, че полшаните ми свършват. И това ще бъде за този епизод на Creativerse. Тук е много напечено, обаче ще се взема ломайта извън кадър, знай се. И чао!